Президента бяга от протестиращите, които въобще не му се радват. Господин Плевнелиев, що се получи така? Хората не ви приеха много топло. Аз отидах да ги уважа. Не всички в България ще приемат в момента позицията на държавата и на правителството. Но ние ще работим с всички. Така. Пак общи приказки. Аз отидах за да ги чуя, за да получа техните искания и от тук нататък ще работим. Но те ви освиркаха, господин президент. Аз отново искам да кажа, че глас народен, глас Божи. Някои освиркват, някои са съгласни, някои са притеснени. Това, което ще стане, е, че всички ще седнем на една маса и ще работим. Друг начин няма.